В рибарника на Самарон отглеждаме от дълги години 4 вида риба. Обикновена пастърва, сьомгова, балканска пастърва и шаран. Поддръжката на рибовъдното стопанство е доста сложна, защото басейните, които ние разполагаме, са 3, които са землени и 7 циментови. Басейните, които са землени, ние ги миеме всяка година след излавянето на рибата, дезинфекцираме ги с хидратна вар и след това зарибяваме. Циментовите басейни ги миеме с пароструйка, която убива всички микроби и непрекъснато трябва да се почистват, да се гледат мрежите, да няма задръствания и други неприятни работи, които усложняват работата на рибовъдното стопанство. От 50 годишната ми практика на рибар мога да кажа 3 неща, които да помогнат на младите рибовъди, които ще отглеждат риба. Първо, трябва да има здрав зарибителен материал. Второ, трябва да има достатъчно вода с доста кислород в нея и да има качествена храна, която да осигури добър прираст на рибата. Останалото вече е способности на технолозите, които изпълняват тази дейност.